И тъй Исус, като разбра, че ще дойдат да го вземат на сила, за да го направят цар, пак се оттегли сам на хълма. А когато се свечери, учениците му слязоха на морето и влязоха в ладия и отиваха отвъд морето в Капернаум. И беше се вече стъмнило, а Исус не бе дошел още при тях. И морето се вълнуваше, понеже духаше силен вятър. И като бяха гребали около 25 или 30 стади, видяха Исуса, че ходи по морето и се приближава към ладията и оплашиха се. Но той им каза: Аз съм, не бойте се. Затова бяха готови да го вземат в ладията и веднага ладията се намери при сушата, към която отиваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, като бе видял, че няма друга ладийка, освен едната, и че Исус не беше влязал с учениците си в ладийката, но че учениците му бяха тръгнали сами. Обаче други ладийки бяха дошли от Тевериада, близо до мястото, където бяха яли хляба, след като Господ бе благодарил. И тъй народът, като видя, че няма там Исуса, нито учениците му, те сами влязоха в ладийката и дойдоха в Капернаум и търсиха Исуса. И като го намериха отвъд морето, казаха му: Учителю, кога си дошъл от тук? В отговор Исус им рече: Истина, истина ви казвам, търсите ме не защото видяхте знамения, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде, защото Отец Бог Него е утвърдил с печата си. Затова те му рекоха: Какво да сторим, за да вършим Божите дела? Исус в отговор им рече: Това е Божието дело, да повярвате в този, когото Той е изпратил. Тогава му рекоха: Че ти какво знамение правиш, за да видим и да ти повярваме какво вършиш? Бащите ни са яли манната в пустинята, както е писано: Хляб от небето им даде да ядат. На това Исус им рече: Истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляб от небето, а Отец ви дава истинския хляб от небето, защото Божият хляб е хлябът, който слиза от небето и дава живот на света. Те прочие му рекоха: Господи, давай ни винаги този хляб. Исус им рече: Аз съм хлябът на живота, който дойде при мене никак няма да огладнее, а който вярва в мене никак няма да ожаднее. Но казвам ви, че вие ме видяхте и пак не вярвате. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дойде при мене, никак няма да изпъдя, защото слязах от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е изпратил. И ето волята на този, който ме е пратил, от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден. Защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз да го възкреся в последния ден. Тогава юдеите роптаеха против него, за гдето рече: Аз съм хлябът, който е слязал от небето. И казаха: Не е ли този Исус Йосифовият син, чийто баща и майка ние познаваме? Как казва той сега: Аз съм слязал от небето? Исус в отговор им рече: Не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреся в последния ден. Писано е в пророците: Всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който е чул от Отец и е научил, дохожда при мене. Не че е видял някой отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манната в пустинята и все пак измряха. Той е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето.
ако яде някой от този хляб, ще живее до века. Да, хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Тогава юдеите взеха да се препират помежду си, казвайки: как може този да ни даде да ядем плътта му? Затова Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкия син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни от плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот. И аз ще го възкреся в последния ден, защото моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мене и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез Отца, така и онзи, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Той е хлябът, който слиза от небето. Онзи, който се храни с този хляб, ще живее до века, а не както бащите ви ядоха и измряха. Тогава рече Исус в синагогата, като получаваше в Капернаум. И тъй мнозина от учениците му, като чуха това, рекоха: тежко е това учение, кой може да го слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му зато и негодуват, рече им: това ли ви съблазнява? Тогава какво ще кажете, ако видите човешкия син да възлиза там, гдето е бил изпърво? Духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Но има някои от вас, които не вярват. Защото Исус отначало знаеше кои са невярващите и кой е той, който щеше да го предаде, и каза: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. И ние вярваме и знаем, че ти си Христос, син на живия Бог, святият Божий. Исус им говори: не аз ли избрах вас 12-те и един от вас е дявол? А той говореше за Юда, Симонов Искариотски, защото той един от 12-те щеше да го предаде. След това Исус ходеше по Галилея, защото не искаше да ходи по Юдея, понеже юдеите искаха да го убият, а наближаваше юдейският празник, шатора разпъване. Затова неговите братя му рекоха: замени от тука и иди в Юдея, така че и твоите ученици да видят делата, които вършиш. Защото никой, като иска сам да бъде известен, не върши нещо скришно. Щом вършиш тия дела, яви себе си на света. Защото нито братята му вярваха в него, а Исус им каза: моето време още не е дошло, а вашето време винаги е готово. Вас светът не може да мрази, а мене мрази, защото аз заявявам за него, че делата му са нечестиви. Възлезте вие на празника, аз няма да възляза на този празник, защото времето ми още не е се навършило. И като им рече това, остана си в Галилея. А когато братята му бяха възлезли на празника, тогава и той възлезе не явно, а тайно някакси. Юдеите проче го търсиха на празника и казваха: къде е онзи? И имаше за него много глъчка между народа. Едни казваха: добър човек е. Други казаха: не е, но заблуждава народа. Обаче никой не говореше положително за него, поради страха от юдеите.